Мека топка към далечния край на наказателното поле. Гьоко Зайков успява да играе с глава и това е гол. 1-0 за Левски в 6-та минута на двобоя. Да, защото Гьоко Зайков се извиси на цялата отбрана в жълто и черно и извежда Левски напред. Който я праща към редара Бей в далечния край на наказателното поле. Драган Михайлович внимава. Същото прави и Гьоко Зайков, който много добре. Извади топката на фланга за Пако на Те, затворен от Михайлович, подаване по земя, Зайков изпреварва редара Бей. Не успя да продължи топката, не успя да спечели и нарушение. И още веднъж гросмайсторски действия от Гьоко Зайков. Отново безгрешен Зайков срещу Сотирио. Лебон. Хубава смяна на посоката, опит да намери свой съотборник. Добро заставане на Гьоко Зайков и ще има още един на 3 от победите на Левски. Са дошли след победен гол на Билобари. Зайков сега успява да спре пробиване. Кивон Лебон. Добра скорост Лебон. И стрела му е в Гьоко Зайков. Важна намеса на Гьоко Зайков. Още една. 3-4 има Кивон Лебон. Лебон се поднася напред. Решава и сам да завърши удара му. Попада право в Гьоко Зайков. Там на Гьоко Зайков, след което или... Назад към Гьоко Зайков, той с диагонален пас търси Иван Горанов и го намира. Опция впред. Зад гърба на Гьоко Зайков, много добре разчита играта Гьоко Зайков, това прави впечатление от първите вече 5-6 двобоя на национала на Северна Македония. Отново постепенна атака за Левски. Гьоко Зайков ще хвърли едно от марковите си диагонални.
комбинация с Зайков. Дойде ред на Левски да гради своите атаки и на Локомотив да се брани. Зайков опит да намери Марин Петков, успя да го...